На всички ни се е случвало да изпитваме някакво внезапно усещане, че това, което вършим и казваме в дадения момент, сме го вършили и казвали някога в далечно минало. Сякаш преди много-много мъгляви векове сме били заобиколени от същите лица, предмети и обстоятелства и че в този момент много добре знаем какво ще чуем, като че ли внезапно сме си спомнили нещо отдавна случило се. Всеки един от нас поне един път в живота си е имал това усещане, че се намира на място, на което е бил и преди, но всъщност се намира там за първи път. Или че прави и му се случва нещо познато. Някой любим човек му казва точно тези думи и дори още преди да ги е казал, ни светва лампичката и казваме: аз знам какво, знам какво ще каже, това вече ми се е случвало. В днешно време това явление ни е познато като дежавю. Макар и да го съзнаваме и да знаем, че това си е реален феномен, ние сякаш сме го приели за нещо нормално и просто си продължаваме ежедневните битови задачи. За част от секундата обаче, когато ни се случи, сякаш губим представа за пространство-времето и се пренасяме на място, което съдържа информация, отвъд нашите ограничени представи. Сякаш пътуваме за части от секундата между различните реалности. Добре дошли в новият епизод на Скритата реалност. Най-накрая си говорим за дежаву. Официалните проучвания потвърждават, че повече от 70% от хората някога са съобщавали за странното усещане на това, което французите наричат дежаву, или в превод вече видяно. Наричано още парамнезия или промнезия, дежавю е отчетливото усещане за преживяване на нова ситуация, която сякаш вече се е случила в миналото. Терминът дежавю е измислен от френския философ и психиатър Емил Боарак. Преживяването на дежавю обикновено е придружено от неопределимо усещане за познатост, а също и от усещане за странност и рядко продължава повече от няколко секунди. Според професора по психология Джеймс Лампинен, дежавю е силно усещане за глобално познаване, което възниква в привидно нова ситуация. Това е онзи натрапчив малък глас в главата ти, който ти казва: бил съм тук и преди, макар и да не си бил. Самото име дежавю се е превърнало в общо прият термин за неочаквано познаване, но всъщност има няколко различни разновидности на феномена. Например, дежа антаду е чувството, че вече сте чули нещо, което всъщност е ново за вас. Дежа пансе – чувството, че сте имали определена мисъл преди, когато в действителност не сте. А дежавулу, колкото и да е странно, е усещането, че сте пожелали нещо или някого преди, когато не сте. Преди известно време дежавюто е било нещо толкова странно, че е било причислявано към категорията на ясновидство, паранормално, мистично и необяснимо. Сега вече е прието за нормален феномен. Нормален феномен, как звучи, нали? В продължение на много години се е смятало за област недостойна за изучаване, най-често обяснявана като страничен ефект от прераждане или вероятно дори отвличане от извънземни. Нали, ако никога не сте били в тази стая, но в момента сте точно в тази стая и имате спомена, че сте в тази стая, най-вероятно сте били в нея в някой предишен живот. Въпреки че има патологичен вид дежавю, което се свързва с епилепсията, учените казват, че при повечето хора усещането е вид аномалия на индивидуалната памет. Със сигурност, когато сте имали дежавю, сте се питали какво е това, защо ви се случва, какво причинява усещането за дежавю. Дежавю е нещо като мимолетен спомен, който мигновено минава през съзнанието за нещо, което ни носи невероятно дълбоко чувство на признание в настоящия момент. Но как е възможно някой да има спомен за нещо, което се случва в настоящия момент, тук и сега? Въпреки факта, че дежавю е толкова често срещано явление, все още има липса на разбиране на основните причини. Това, което прави дежавю трудно за изучаване, е фактът, че това е чувство, а не физически феномен, което означава, че няма физическо проявление, което да може да се наблюдава. Следователно, изследователите трябва да разчитат на ретроспективни, субективни разкази на хора, които са го преживели. Друг проблем е, че винаги се случва без предупреждение и продължава само за кратък момент и няма
разпознаваем външен или вътрешен стимул, който да го задейства, което от своя страна затруднява изследването в лаборатория. Искам да добавя една добавка от лекциите на Башар. Това, което те споделят, е, че науката ще напредне и ще направи изключителни открития тепърва, когато започне да вкарва съзнанието в своите формули и уравнения и започне да го брои като един от най-важните фактори. Освен фотончетата, времето, пространството, когато започне да добавя и съзнанието. Не съм физик, не се занимавам детайлно с тези неща, но това така казват Башар и има логика, така че дано да е било полезно на някой. Дежа ву може потенциално да предложи мимолетен поглед към други измерения, паралелни вселени или връзка с полето на нулевата точка или източника. Дали това е чисто неврологичен феномен или може да има по-дълбоки основни фактори? Едно от предложеното научно определение е теорията за раздвоеното възприятие. Тази теория предполага, че възприятието е разделено на две части, една която не осъзнаваме и една която осъзнаваме. Това означава, че първоначално обработваме дадено събитие само периферно, без да му отделяме внимание поради разсейване от нещо друго. И едва след като се обърнем напълно към стимула, първичната обработка на възприятията е последвана от по-сложна обработка. Така за някакви части от секундата ние на практика можем да преживеем непълната обработка на дадената ситуация като отделно събитие, което води до усещането за дежа вю или ву. Вие ще кажете. Захванали сме се с всичко това с една единствена посока. Да открием себе си. В името на себе си и в името на всичко, което е, докато изследваме множеството реалности. Ако имате желание да подкрепите Инра и всичко това, което заедно с екипа правим, може да ни подкрепите в Patreon, PayPal или да станете членове на канала. Поклони благодарим, че ни давате смисъл да продължаваме да творим осъзнато и заедно. Друга теория предполага, че може да има някъде там прекъсване на невронните пътища в мозъка и това прекъсване да се изразява чрез дежавю. Когато обработваме събитие, мозъкът ни получава много сензорни входни данни, които се обработват по множество пътища. Друго научно обяснение е теорията за двойната обработка, която е свързана с паметта. Изследванията показват, че преживяванията се съхраняват като битове и фрагменти от информация, а не като цялостни картини. Има различни видове памет, включително сензорна памет, краткосрочна памет и дългосрочна памет. Сензорната памет трае няколко стотин милисекунди, докато краткосрочната памет трае няколко секунди до минута с ограничен капацитет от около 4 до 6 елемента. Обратно, дългосрочната памет позволява съхраняването на по-големи количества информация за по-дълго време. Дългосрочната памет разчита на кодирането на важна и често достъпна информация като лични телефонни номера. Така дежа вю се получава, когато неврони, свързани с разпознаването, се задействат погрешно, карайки мозъка да бърка настоящето с минало. Или неврони, отнасящи се до краткосрочната памет, случайно преминават през вериги за дългосрочна памет. Случайно. Но тук ние питаме, ако всичко е една космическа подредба от принципи и закони за съществуване, има ли шанс да стават случайни грешки? Грешки, които да нямат обяснение, грешки, които да нямат причина, грешки, които да нямат следствие, грешки, които да нямат полза. Не мисля. Дали е възможно дежавю, подобно на синхроничността, да ни подсказва и по-скоро да ни напомня, че под повърхността на реалността съществува и друг слой. Съществува още информация. Такъв, който ни свързва с моста, с... Защо ми идват такива думи, като снимам с митницата? Граничната зона, където се срещат материя, съзнание, където се преминава отвъд. Има, разбира се, и няколко теории, които предполагат, че преживяването на дежавю и самия факт, че този ефект съществува, доказва, че ние живеем в симулиран
свят симулира на реалност, подобно на това, което ни показват във филма Матрицата. Идеята е, че ако живеем в симулирана реалност, нашите преживявания могат да бъдат създадени и манипулирани от по-виш разум, управляващ симулацията, докато не се осъзнаем какво се случва и не се събудим, точно както се случва с Нео. Така в тази симулирана реалност, преживяването на дежавю може да се разгледа като проблем или грешка в системата. Възможно е минало събитие или опит от предишна симулация да е било неволно включено в текущата симулация, което ни кара да имаме усещане за познатост или разпознаване, когато се сблъскаме с подобна ситуация в настоящето. Например, в трилогията Матрицата по време на една сцена главният герой Нео вижда черна котка, която два поредни пъти преминава по абсолютно еднакъв начин. Нео нарича случващото се дежавю, но Тринити му обяснява, че дежавю е бък в Матрицата. А изкуствената реалност държи хората в безсъзнание и води до убеждението, че интелигентните компютри са превзели света. В днешно време това вече звучи по друг начин в сравнение с времето, когато е излезнал Матрицата. Тоест теорията от Матрицата може да се разглежда за временно прекъсване или припокриване между различни случаи на тази голяма симулация, което ни позволява да възприемаме или да помним различни преживявания от алтернативни времеви линии, които съществуват едновременно с нашата и някъде там да се преплитат и този бък да е дежавю. Но тъй като ето сега се замислям, докато го говорим, нашата физическа холограма, тялото, материята, тя не може да преживява няколко живота едновременно. Тя може да преживява само един. На практика тя може да преживява само една реалност. Обаче неограничената форма, т.е. енергийната ни форма и цялото ни съществуване, което не е само физическо, то няма тези ограничения. Но на нас може да ни се струва, тъй като това е капацитет на физическото тяло, че е само една реалност. Само една матрица, само една симулация. А ако са безкрайно много. Идеята за симулирана реалност може да изглежда трудна за приемане на някои хора, но в днешно време най-бързите сегашни суперкомпютри вече многократно надвишават капацитета на човешкия мозък. При задаване на прости изчисления и използване на закона на Мур, според който изчислителната мощност на компютърните машини се удвоява на всеки 2 години, те стават все по-продуктивни и в рамките на само 1 десетилетие ще придобият способността да пресметнат само за месец цялостен 80-годишен човешки живот, включително и мисловните му ходове. Много от учените си задават въпроса дали цялата вселена не е някаква форма на напреднала компютърна симулация, или иначе казано, някакъв код. Това би обяснило не малко нейни несъответствия и загадки. Въпросът е обаче кой може да е създал тази симулация. Да не се окажем накрая самите ние. И ето е тезата паралелни реалности, която сме обсъждали дори няколко пъти с вас. Може би дежавю не е просто обикновен проблем в нашата памет или бък в симулацията на матрицата, а наистина загатва за възможност да хвърлим мимолетен миг, поглед към алтернативния слой на реалността, такъв който съществува успоредно с познатата ни съзнателна сфера. Сякаш ни е предоставено кратко преминаване, съобщение, възможност да надникнеш отвъд паралелен свят, който съществува успоредно с нашия. В тези моменти вуалът се вдига, разкривайки фин място, където се пробуждаме за осъзнаването, че светът, в който се движим, е само една мимолетна нишка от цялото. Една прашинка на целия океан от вероятности. Хем сме малката прашинка, но хем сме свързани с целия океан и сме самия океан. Велико. Красиво. Наистина. Възможно е да има връзка между усещането за дежавю, за което се твърди, че изпитват 60-70% от всички хора, и друга загадка, наречена ефектът на Мандела. Според нас всички изпитват дежавю. Ефектът на Мандела е психологически феномен, който предлага причина, поради която някои хора си спомнят едно и също публично събитие по един начин, а други хора може да имат непълно различно виждане за това как се е случило. Например, смъртта на Нелсън Мандела през 2013 година, която предизвиква
предизвика странно усещане сред много хора, че известният борец срещу апартеида всъщност е починал много по-рано, през 80-те години на миналия век, когато все още е бил в затвора. Ефектът Мандела често се приписва на погрешността на човешката памет, която може да бъде повлияна от външни фактори като внушение, социално влияние или смесването на реални спомени с измислена или изкривена информация. Тук влиза и Карл Юнг, защото може би ефектът Мандела и ефектът, който наричаме дежавю, е вследствие на колективното несъзнавано, за което говори той. Или с други думи, както говорихме, това е егрегора. И когато някой използва тази, казано на езика на Юнг, архетипна памет на колективното несъзнавано, разбирайте това, което съществува като информация в колективното поле, то тогава той може би взима назаем информация от някой, който е преживял даденото събитие, и когато отиде там на въпросното място и му се случи това, понеже той е свързан с всички останали, той има чувството, че на него това му се е случвало. Но да се върнем на теорията за паралелните реалности. Възможно ли е обезпокоителното чувство на познатост по време на дежавю да проистича от кратки проблясъци или припокриващи се спомени от паралелна вселена? Концепцията за паралелни вселени, известна още като теорията за мултивселената, предполага, че има много алтернативни реалности, които съществуват заедно с нашата собствена. В тези паралелни вселени събитията могат да се развият по различен начин от нашата собствена реалност, което води до безкрайна брой различни резултати и възможности. И тук влиза Карлос Кастанеда, любимец мой и предполагам на много хора. Кастанеда до какво осъзнаване и повод за размисъл стига, и сега ще ви го прочита и искам само да му обърнем кратко внимание, моля, защото не искам да го подминаваме просто като обикновен цитат. Човек живее едновременно с всичките си лица от своите прераждания в многомерното поле на събитията, където не само миналото влияе на бъдещето, но и обратно. Тоест, миналото, настоящето и бъдещето са в едновремие, и в тази точка тя е отвъд времето и пространството. Всичко съществува едновременно. Многото лица, всичките си лица от своите прераждания, от своите съществувания, от своите безкрайни версии. Колко хубаво е загаднато. Вселената е съставена от нива, които човешкото съзнание може да пресича. Нивата на Вселената. И е възможно ние да живеем сега и на други нива, в други светове. Безкрайните възможности означават, че има безкраен брой версии на нас и всяка една наша версия може да прави всичко, което можете да си представите. Точно както във филма Everything Everywhere All at Once, за тези от вас, които вече са го гледали. Въпреки че може да съществуват безкрайни вселени, те имат малка разлика, която ги прави уникални. Ако се приеме, че това е вярно, то тогава би било логично две доста подобни вселени от време на време да се пресичат. Тоест, дежавю се появява, когато вселените са в синхрон за кратък момент. Вие правите почти същото нещо или това, което сте направили в паралелна реалност. Много сходна до тази. И на практика това води до усещането, че това, което ви се случва на вас, ви е вече познато. И от една по-глобална гледна точка, на практика то ви е познато. Защото ако ние съществуваме едновременно в много светове, Карлос Кастанеда, в много паралелни реалности на езика на, в много паралелни квантови светове, на езика на физиката, в много животи, на езика на езотериката, няма никакво значение, тогава би следвало ние някъде там да съдържаме и цялата информация, някъде там в онази точка отвъд времето и пространството, което ние наричаме източник. Там съдържаме цялата информация. От гледна точка на източника ние наистина се съдържаме и се проявяваме в много светове. Тъй като сме свързани, и ето го доказателството, че сме свързани, чрез дежавю ние осъзнаваме тази връзка. И дори можем да кажем, че ефектът дежавю ни помага да осъзнаем нашата свързаност и че не живеем само на едно място в едно конкретно време, само поведнъж. Дежавю може би е доказателството за това. Помислете го. Мичио Како, известният физик и съосновател на теорията на струните, който вярва в мултивселените, смята, че може да се настройваме към и да излизаме от паралелните реалности. Той използва аналогия от носителя на Нобелова награда по физика Стив Уайнбърг, който обяснява как работят мултивселените, като ги сравнява с радиостанции.
Помислете за радиото. Ако сте в хола си и слушате радио BBC, това радио е настроено на една честота, но във вашият хол има всички честоти. Радио Куба, радио Москва, 40-те най-добри рок станции. Всички тези радиочестоти вибрират във вашата всекидневна. Но вашето радио е настроено само на една честота, която предава, а вие чувате само нея. Привържениците на тази теория вярват, че паралелните вселени работят по същия начин. Вибриращи на различни честоти, тези вселени може да са навсякъде около нас, но ние не ги забелязваме. Въпреки това е възможно за определен момент две честоти да бъдат в фаза, което позволява на вселените да си взаимодействат за кратък период от време. Радиото в нашия случай е на практика нашия избор и фокус. Можем да имаме само по един избор на миг. И въпросът не е дали. Въпросът е какво избираме да изберем. Как се получават тези паралелни реалности? През 1950 година американският теоретик Хю Еверет предлага теорията за разделяне на световете, която гласи, че във всеки миг всяка вселена се разделя на множество себе подобни, а вече в следващият миг всяка една от новородените вселени се разделя абсолютно по същия начин. И в това огромно множество има множество светове, в които съществуваме ние. Според този сценарий, всички вселени са възможни и всяка от тях е също толкова реална, както и всички останали. Хората, които живеят в дадена вселена, могат да твърдят, че именно тяхната вселена е истинска, а всички останали са плод на въображението. За разлика от хипотезата на Еверет, който смята, че паралелните светове не се докосват и не контактуват помежду си, теоретичният физик Хауърд Вайсман предполага, че тези паралелни светове са в връзка един с друг и не само, че съществуват, но и тази връзка е постоянна. Според теория от когителността, всички ние съществуваме в паралелни светове и във всеки момент избираме в кой да сме. Всички трептим и вибрираме в нулевата точка, а там пространство и време липсват. Всичко е в едновремието тук и сега. Природата на Бог е съвременната теория за нулевата точка. Тази същата нулева точка, Вадим Зеланд я нарича пространство на варианти. То съдържа информация за всичко, което е било, което е и което ще бъде. Не съществуват никакви ограничения като сценарии за съдбата на човека, защото това пространство на варианти е безкрайно. И когато нашето съзнание пътешества в него, то оформя нашата конкретна реалност. Съществувайки в нулевото пространство време, всички ние споделяме едно и също време. Моментът, тук и сега, това за което си говорихме по-рано. Тъй като всяка частица, всеки елемент, всяка индивидуалност е индивидуална и различна, тя се движи с различна скорост, съответно има различно пространство време и преживява самия живот по различен начин. Реалността му е различна от тази на другите, но все пак е свързана с всичко, което е. Цялото е изградено от всички възможни варианти, а не само от онези, които се харесват на ума. Във всеки един момент всичко е перфектна репрезентация на дадена идея в конкретния отрязък. Всички други версии на онова, което може да е, от гледна точка линейно време, съществуват сега. Затова положението, в което се намираме в даден момент, е само вероятна паралелна реалност. Нужно е да направим избор за всеки миг. Всеки момент е единственият момент, който съществува. Следващият момент е различно и никога няма да имаме стария момент. Избора как се разделя на две във всеки един момент. Така всяко желание, всеки избор води до различно направление, паралелна реалност, която сами сме определили. Това са безкрайни вероятни реалности и всяко преживяване е нужно, уникално и неповторимо. Преживяването на една паралелна реалност не е самата реалност, а е когителността от всичко, което е. Чрез всяко проявление, източникът си причинява всичко. Любов, щастие, безкрайна мъка, болка. Той играе сам със себе си всички възможни вероятности на изборите, които правим ние, неговите проявления. Децата на живия отец. Можем да приемем паралелните реалности като една скица, проявена на холограмния принцип. Всички съществуващи възможности няма да се проявят във видимия материален свят, ако, освен ако, не насочим вниманието си към тях и не ги изпълним буквално, като един балон, с енергия. На практика, като един балон, това всъщност е много добра референция, защото балона си е, знаем, като си го купим от магазина, до момента, в който не го напълним с въздух, ние не можем да му видим формата. Той не може да се издуе и да придобие някаква форма, без значение. Обла, продълговата и така нататък. Но трябва да има обмен, трябва да има енергия, трябва да има фокус, трябва да има избор, трябва да има
желание, намерение, категоричност в това, че искаме точно този балон да бъде надут и изпълнен. Нали? И точно всички съществуващи възможности няма да се проявят във видимия материален свят, ако не насочим вниманието си към тях. Въпреки че сме ограничени от нашата физическа форма, умът ни, той няма подобни ограничения. Физическото ни тяло може да се превърне в прах след смъртта, но не и нашето съзнание. Защо? Защото то не е материя. То е част от цялото. Нашият мозък е като една вградена холограма, която интерпретира и дешифрира холографската вселена. Следователно, всичко съществуващо се състои от холограми, които са вкарани в други и техните въздействия създават нашето съществуване и сетивните ни представи. Видимата от нас вселена е просто една постоянно развиваща се интерактивна и динамична холограма и ние възприемаме действителността според начинът, по който е кодирано и програмирано нашето ДНК. Кой програмира нашето ДНК е въпроса. Ако наистина извънземните са се намесили в генетичният код на човечеството, те са могли практически да програмират нашето виждане за реалността и да ни заключат в определени частотни модели, защото сетивата ни не умеят да разчитат нищо друго, освен триизмерната вселена. За сега. Вселената е разумно създадена и регулирана и ние сме неразривна част от цялото или от източника на сътворението. Съществуваме на различни нива във времето и пространството и едновременно сме безвремеви с бъдещето и миналото, а цялата вселена е енергийно преплетена и образува единство. Всеки човек притежава безсмъртен дух, който обитава едно тяло, а то дешифрира енергиите чрез мозъка и изглобява от тях физическата вселена, за да събира познание. Ако повярваме, че със съзнанието си въздействаме върху реалността, защото винаги ние сме тези, които са самият източник, който преживява живота си чрез всички тези безкрайно много вариации, възможности, проявления, елементи, индивидуалности, тогава идва осъзнаването, че ние на практика сме вечни. Защо сме вечни? Ще разгледаме много скоро в една скорошна тема. Защо на практика ние сме вечни? Следващия път, когато имате момент на дежавю или друго такова странно преживяване, както обикновено го описваме, което не се вписва в обикновената програма на вашия ежедневен бит и вашето съществуване, опитайте се да спрете и да усетите какво се случва. Задайте въпрос, затворете очи, поемете дълбоко дъх. Усетете това, че се случва точно на вас. Че точно вас ви има в този миг на времето и пространството. Точно в това време и пространство сте вие. Фокусирайте се и приемете информацията от вас самите, за вас самите. Усетете фактът, че няма втори като вас. Не сте повторяеми. Няма ви никъде другаде. Никога не ви е имало и никога няма да ви има. Каква сила е това? Благодарете, усмихнете се, усетете тръпката на любовта и продължете да се забавлявате в безкрайният океан от възможности по пътя към себе си. Поклони благодаря, че бяхте с нас. Всеки един епизод започва да се превръща в едно отделно преживяване, не само просто една поредица, която си върви в YouTube с факти и интересни неща, а просто едно преживяване на самия живот. Благодаря ви, че го споделихте с нас. Давайте предложения за вашите теми отдолу, бъдете много здрави, не спирайте да изследвате, да творите и се забавлявайте. И не се взимайте толкова на сериозно. Това е. Край. Айде.